Валежи, не се очакват в идните дни. Времето ще остане студено в сутрешните, когато температурите ще са отрицателни, минус 5, минус 10 градуса, а през деня предимно слънчево. Такова ще бъде времето и в днешния ден с много слънчеви часове, а дневните стойности бавно ще се повишават и днес те ще бъдат в интервала между 4 и 7 градуса. В района на столицата очакваме да бъде около 4 градуса. Ще духа слабия до умерен вятър от север-североизток. Налягането остава по-високо от средното за месеца. Планинските райони предимно слънчево време с доумерен вятър и температура на въздуха на височина от 1200 метра, която ще достига до 4 градуса. Променлива облачност ще има над по-голямата част от Европа. Днес валежи от дъжд се очакват в района на Германия. В източните части разкъсване и намаление на облачността ще има над Северна Великобритания. Вече слънце се очаква у остров на север и на изток предимно с валежи от сняг. При нас на Балканите ще се задържи в страната ни. Утрешните часове ще е студено, температурни и на много места в низините и котловими условия за мъгли. През деня обаче ни очаква слънчево време и температурите бавно ще се повишават. Новата седмица ще започне със слънце, а дневните стойности дори на места ще бъдат над 10 градуса. Това е за сега от мен. Благодаря ти.